В едно спокойно сърце в Италия стана невиждано чудо. Светлинката, идваща от работилницата на стария дърводелец Джапето, тази вечер няма да огрее само улиците на грачето, но и съзнанието на всяко дете докоснало се до невероятната история за Пинокио. Това е дървената кукла, която се превръща в истинско момче, преодолявайки всички препятствия и изкушения, чрез силата на своята воля и за ръките на добрата фея. Да бъде смел, честен и добър. Пинокю е прекрасна история за качествата, които правят хората истински човешки същества. Придружена от цветните иллюстрации на Дисни, тази книжка ще отведе всички деца в вълшебния свят на добродетели, приятелство и истинска обича.